Хей, здравейте всички, аз съм Спарко и това е God Hunt. Та преди да напишете в коментарите там някакви глупости, бата и ме напсувате. Къде беше бе, копеле, шо не качеш клипове и такива неща? А искам да кажа, че си взех една кратка почивка от един месец. Изобщо не ми се занимаваш с YouTube. И реших просто си седа на компа и да си цъкам. И да не се занимавам с никакви такива глупости. Затова, да, април месец ми беше почивния месец, така да кажем, и сега май месец ще се постаря да качам много повече и съм много по-активен. Като планирам един стрим в събота на Yu-Gi-Oh! Не знам от колко часа ще е още, най-вероятно ще направя ден клип, за да ви кажа кога. И не, fuck it, бата, от 7 часа в събота ще стримвам не сутринта, а вечерта на 7 часа, така че да. So yeah. God Hunt, да, продължаваме, брато. Пах, това нямам представа кой епизод е, нямам представа и какво правих миналия път. Нямам представа и с какво те сте играват. Мали ми покасеш си. Аха. Първи съм аз. Тъй като нямаше много глупости се случиха, включително Catch Mania, за което искам малко да поговоря, значи обещах ви реакция. Не всъщност не ви обещах реакция, попитах ви дали искате да направя реакция. И повечето от вас се съгласиха, нали, искаха да видят реакцията. И реакцията направих между другото. Всичко си беше точно 5 часа клип. Гледах на живо Catch Mania и брат, бех бая изненадан и най-вероятно в друг клип ще говоря за Catch Mania в детайл. Обаче да, нали, Catch Mania, брато, всичко точно, всичко готино, ала бала, нали, муцка. Да, ама. Като пуснах да ревю на клипа и да го едитна като цяло, еми няма аудио. И какво правиме? Не ми се презаписва аудио от 5 часа, врата. Така че си викам, fuck it, бате, дори няма го качвам това. Това в момента го рекордвам на 1 май. И, нали, вече Payback е свършил, ще направя ревю на него. Ще направя нещо като ревю на Payback и на Catch Mania едновременно. В следващ клип. Обаче да, за тези, които се чуват защо няма, нали, ревю на Catch Mania, тук ще ви казах. Че се поправя тук, брато. Ще го сложим от този. Да, това се случи с Catch Mania ревюто. Също така, YouTube малко се насра април месец и там края на март месец, понеже. Какво е това? Какви си тия глупости, брато? Стегни се, бе, стилена. Я бей от тук. О, шит, бой. Я виж ти да си активирам и аз моята. Аре, брато, йоу. Ба, 4 чейна. Заяви ти. Той се пак ще ме атакува, ама се ще се пах. Нищо. Та. Какво взимам са? Само една секунда ще продължа там това разговор за YouTube, само да видя какво правим тук, окей, това има така. Мога да правя няколко неща тук, гонзо, да знам. Кул! Уу, призваме това, брато. Еее, look at that shit, boy, yummy. Така. YouTube малко се насра. По-скоро не точно YouTube, а самите компании като Pepsi, Coca-Cola и различните, нали, такива компании, които си слагат рекламите по клиповете ни. Ако още не сте разбрали, те се оттеглиха. И това е много тъпо за такива малки канали като мене, понеже YouTube вече избира различни по-така тренд канали и различни канали, които се харесват повече на деца. Не мисля, че българите са ефективни чак толкова много, смисъл. Да, тъпо е за по-малките канали, защото те реално няма да получават реклами, обаче, нали, пак и тъповат. Че с какво изобщо казах, бе, опитвам се измисля някаква стратегия, докато говоря за YouTube и някакво много умно сложно в момента. Чай са, гонзо го взема и някой друг. Каш, гонзо, бе, съвсем, бе, пука вече. Така.
Да кажем, че ще призова кой? I don't know. Who do I summon? I'ma summon Jinzo, man. Не, също ще ги сетна тия. И така ще. Yeah, that's what's gonna happen. Его, аз и знах, Хермус. Да, ама той 1000. Bitch. Nah. Ма чакай малко са, той реално има... То ще атакува ли с Хермус? Ще се надявам да не атакува с Хермус. Не атакува с Хермус, от. Пълъса. Yes, okay. Ууу, shit, boy! What? What? Магиосика на черния хаос? Оу! Oh, fuck! Оу, oh, man! Ууу, това ще е много nasty, бе. Ма знаеш какво? Магиосник на черен хаос? Ти няма да бързаш, защото първо ще се призовава Гонзо. Първо ще се призове Гонзо. След това си ти. Така, първо махаме най-сериозния. Думай този. Сега... Просто държа го то, просто за атаката му, не ми показа нещо друго. Yeah, така, сега ако ми призова нещо... О, не. Хермус. Фак. Да не се усъреш, въртел. А, защита! Окей. Okay. Дори му се падна. Дори му се падна, брато. Що избра защита, е глупак. Ха! Ха! Бой! Само да му ударя един копикет. Е така. Да му копирам точките на този и да му унищожа две чудовища, бата. Е така, бум. И бум. Ара, и това си отива. Седено, 1900, то няма сме да го убия. О. Фак, брато, престани, бе, бате. Е много ясно, бате. Фак. Пах ти досадника. Шит, сега трябва да си жертваме този, бе. Не, няма, ще жертвам копкият. Виж тия глупости, брато, как ще... И сега ако му се падне още една карта, с която да... тако, да го върне тоя дракон направо. О, не. Добре, все едно. Ни пука. Whatever, man. Исках да го призова, не мога, все едно, пак ще бивате. Кажем, че сложи това за всеки случай, ама то няма смисъл, защото джинзо ме напълни. Това се така и така да го активирам. Yeah, I'm good. И спел кард, и тъпер джой, вате дори забрах за какво говорех, там нещо, YouTube. Черната дупка, yes! Как ми липсваше God Hunt, ето, Соген. Не аз, че ще ми фърлиш Соген, врато, ама няма да стане. Няма ти да ме фърлиш Соген. Not gonna happen, boy. Добре, бе, аре, по-бързо сетвай, бе, бате. Те, бе, то Джой, много е дразни. Това е само първият дуел. Остават ми още един и потенциално още един. Ако ме бие. Някакси, аз няма да ме бие това тъпо копа. Аре, бе, атакувай го, бе. Бам, 2K100. Кук. Уу. Та. YouTube бойкот. Тъпо е, бате. Ма да я знам, аз това си мисля, че е просто една фаза. Която скоро време ще си отиде. Надявам се YouTube да, нали, да не остане в това състояние, защото много креативни хора ще се преместят в Twitch, примерно, или някъде друга, където могат да изкарват потенциално повече пари. Макар че всичко не е точно за парите, ама от различна гледна точка е така, защото има хора, които искат, даже и българи, които потенциално искат да го правят това като своя работа. Чакай малко ти. Чакай малко ти. Оу, шит.
dude, I can actually do this. Dude, I'ma fuck him up. Само го върна то, ама няма смисъл да вършим то, ще го върна то, върто. Оооо, мен. На всичкото отгоре. Бум, мен. Crazy, crazy, те бих. Нещастник. Първи долу спечелен. Та да, YouTube е много насран в момента и би трябвало да направя някакъв отделен клип, за да говоря. Затова да си дам поне моето мнение. Обаче сега просто ще кажа, че не, е, че е бая тъпо. Че е много ненужно и че YouTube не трябва да са такива путкивате. Само че една една медия, която не е дори толкова кредитна, се опитва да, нали, да затвори неща като free speech. Дори не мога да преведа адекватно, защото съм идиот, бате, ама, нали, някой от вас би трябвало да разберат. Фак, хвърли си джинс. Добре, дай да се изразя правилно, бате, защото опитвам се да мисля за дуела и се опитвам да го разкажа това и някакси много се оплитам. Като цяло Wall Street медията, медиа, се опитва да насере. Ще го установя. Се опитва да насере YouTube и Free Speech като цяло. Опитват се да цензурират канали, които говорят за политически неща, протести и така нататък, подобни на Alex Jones, Rebel Media, и да остават само такива подкупените медии, като Fox News, MSNBC и там другите глупости. Което няма нищо общо с България, в смисъл България изобщо не трябва да ги мисли тия глупости, защото България не е ефектирана от това. Да, ама България е ефектирана от самия бойкот, който се получава благодарение на Wall Street медията, защото, нали, там след като скандала с PewDiePie стана, нали, Maker дропнаха PewDiePie. И, нали, това е съвсем различна тема, нали, с PewDiePie. Това обаче, нали, като цяло, това беше началото на YouTube бойкода, който, нали, в момента продължава. Много досаден. Ще мога бейтна бъде. Не, атакуй го, този. Атакуй го това, бе, този. Аре пълса. Атакуй го, не призвай нищо, просто го атакуй. А, брато, много ясно! Нищо! Пак те удари. Бам, айде. О, фак. What? Insect Queen? Ooh, that bitch. She a fat bitch. Look at that fucking bitch. She gonna die though. She gonna die today. That stupid fat bitch. А да, вече псуването като цяло трябва да се внимава. Чай сега, какво направих? 2200, 2400. Това нямаше никакъв смисъл. Също аз така мога да направя. Нали, ама да си пребах само копкията, викам, че нещо друго ще стане. Как? Та да, YouTube в момента е много тъп. Обаче мен е импул като цяло. Дали изкарвам 200 тинки от това, което правя, или дали изкарвам 10 евро, или дали изкарвам 100 евро, ми е все едно. Аз това си го правя за кеф. Просто се кефа да си качвам клипове, макар не много качествени. И се радвам, че има хора, които трябва да ме обръщат внимание на глупостите, бати, и да ми гледат още войната. Така че да, мерси. Между другото, за 20 нещо хиляди сабскрайбера. Много е късно за едно мерси, обаче, нали, все пак. О, what the fuck! Обелиска мъчета в копале! Уау! Yes! Yes! Yes, Bobby! Брато! Къде ми е фейскама? Забута го некъде в някакъв... Обелиска мъчито копале! Yes! Yes! Обелиска мъчител! 3 години и половина по-късно ми се падна, бой!
мале! Това наистина ли е? Фак! Това се случи, брато! Това тук що се случи? Падна ми се бок! Падна ми се бок, брато! Аз това си отварях папката на втори монитор да направя шаут-аута на хората, на които ми са паднал бок. Фак! Йес! Билка, знам, че гледаш, копале! Падна ми се бок! Бокук! И Боби! Кой епизод е това е? Трябва да видя кой епизод, защото с Боби имахме бас, ако ми се падне бок преди стотния епизод, зависи на кой епизод ми се е паднал, той толкова яйца трябва да си чупи от главата, брато. Така че очаквайте скоро Боби да си чупи яйца от главата. Yes! Ще има стрим в събота, пичове! God Hunt стрим! А между другото, God Hunt не спира. Аз ще спра само ако имам и трите бога. Да го кажа това набързо. И ако искате да изтеглите играта, линк има долу в описанието. А да, преди да приключа, ще направя един шаут-аут набързо. Фак, брато, имам бог! Все пак ще направя шаут-аут на пичовете деца, за да се пратя и скриншотовете. Само да го намеря, къде това е? Ето го, брато! Бери с комачите! Фак, аз няма го ползвам, ама гледай какво става! Yes! Фак, че го ползвам! Шунрос няма го ползвам! Yeah, dude! Обелиска мъчито в тестето! Woo! Та, шаут-аутовете, да. Значи шаут-аут към Ангелина, Димитър, Крисо, Мехмет и Виктор, които си пратиха скриншотовете, пичове. Да, браво на вас, имате бог, са вече и аз имам бог. Йес, брато! За какво толкова се радвам, че ми се паднал бог, брато, в някаква тъпа игра. Сигурно се питате това, а? Защото се пробвам и се падне бок от 3 години вече, бате! От 3 години! Имам толкова много шибани карти! Толкова много карти! Гледай какво ста! Гледай какво ста! Толкова много различни карти! И на тази дата! На ето тази мръсна дата, върто! 1 май! 1 май 2017 година! Фак, падна ми се първия бок! Yes! Със сигурност след още 3 години ще ми се падне слайфър и ра! Иди ра! Както и да е! Пичове, да! Боби, яйца от главата, да си знаеш, брато, спомнете му там на фейсбука на Боби Иванов, яйца, хаштаг яйца от главата и хаштаг там главата яйца и... Не, нищо не го спомнете, брато, искам да бъда изненадата, както и да е. Аре, чао, брато, чао! Уу!